Етеричното масло от див портокал по принцип кара хората да се усмихват. Обаче, какво се случва в една ситуация? Аз съм на едно обучение, в което представям етеричните масла и техниката за нанасяне на ръка. И сяда при мен една дама и аз и казвам, ако използваме това масло, ще се почувстваш така, ако използваме това масло, ще се почувстваш ето така. И съответно аз се поднасям див портокал и казвам, това е маслото, което кара хората да се усмихват. И казвам, дай се ръката. Тя, нали, си дава ръката така. Казвам, разтъркай го между дланите си и просто вдишай аромата му и го преживей. Тя вдишва и започва да й текат сълзи от очите. И аз съответно се притеснявам. Очаквах съвсем коренно различна реакция. И казвам, какво стана, добре ли си? И тя само ми прави знак така, нали, да спра. В този момент тя се преобрази. Започна да плаче истински. Просто се тресеше жената. И когато тя се успокои, ми каза, знаеш ли, когато вдишах този аромат, мигновенно ме изпрати в детските ми години, когато бях малка и майка ми ме караше да пия от тези концентратите от портокал, които се разреждат с вода. На мен ми беше толкова противен, толкова ми беше гаден този сок, но майка ми ме караше да го пия. В същото време, веднага мозъка й прави връзка с ситуация, в който брат я насилвал да прави нещо друго. И всъщност тя свързва този аромат с насилие. Но интересен е факта, че тя не мразеше портокал. Казва, аз през живота си съм изяла толкова много портокали и дори си мислех, че съм забравила тази случка и съм избутала някъде дълбоко, изтрита от съзнанието ми. И първото вдишване на този аромат мигновенно изстреля мозъка ми в тази ситуация. Знаех за силата на етеричните масла, знам за тяхното въздействие върху емоциите, но не подозирах, че точно дивия портокал ще предизвика такава реакция. И това е маслото, което кара хората да се усмихват. И в същото време, какво ми каза тази история? Че етеричните масла, те преработват нашите емоции. Тя си мисли, че е забравила тази ситуация, тази случка, заровена е дълбоко, но дивия портокал успя да изкара на повърхността. Тя ще се спомня отново и отново и отново, докато в един момент тя ще се спомня за тази ситуация, без повече да плаче.